в молитвите и вярвам, че Бог е тука. Халелуя, шалом, сестра, слава на Бога. Какво ти е? Паднах, чупих си кръста, крака. Чупил си кръста и крака. Знаеш ли какво казва в Псалми 34:20? Той ми каза, че имаш и водно, значи си вярваща. Да. Искам да ти кажа, че Исус нито една кост не беше щупена. И ако ти вярваш сега, ти ще станеш и ще ходиш сама и няма да те боли повече. Само трябва да вярваш. Вярвам. Вярваш ли, че Исус ще те изцели днес? Вярвам. Амин. Как се казваш, сестра? Виолета. Виолета, ако имаш да прощаваш на някой, трябва да му простиш днес, казва Господ. И то го има. То го има, аз го виждам. Трябва да прощаваш и на сестрата. Да й прощаваш, не знам коя е, Господ ще те изцели. Ти ги знаеш кои са, казва Господ. Да прощаваш. Прощавам Иска, защото на всичките. да й прощаваш на тази. Да. Беше наскоро. Не знам кога наскоро беше. Трябва да й прощаваш. Прощавам. И сега ще те въвиждам в молитва, казва Господ. И знам, че Господ ще те докосне, сестра. Затваряй си очите, Виолета, и кажи: Господи Исусе, Господи Исусе, аз се покайвам и прощавам на всеки един. аз се покайвам и се прощавам на всеки един, Господи. Прости и ти на мен. Прости и ти на мен, Господи. Аз идвам такава, каквато съм пред тебе. Аз идвам каквато съм пред Тебе, Господи. Господи Исусе, Господи Исусе, Твоите кости не бяха счупени. Твоите кости, Господи, не бяха чупени. Нито една. Нито едната, Господи. Затова аз се отричам от този завет на дявола. Аз се отричам от този завет на дявола, Господи. И моя завет е само с Тебе, Христос. И само с Тебе, Господи Христос. Аз вярвам Аз вярвам, Господи, че в Синът на Бога, в Синът на Бога, Господи. Исус Христос, Исус Христос, който прие който прие моите болести моите болести, Господи, и моите немощи и моите немощи, Божи, на кръста. на кръста. Господи Исусе, Сине Давидов, Господи Исусе Христов Давидов, смели се над мене. смили се на мене. Предавам болестите си Предавам болестите си на Тебе на Голгота на кръста. на Тебе на Голгота на кръста. И казвам амин. Сега само дишай, аз ще се помоля, служи си ръцете. Също братчето ми, ти служи ръката на крака на жената и на кръста.